Аз съм му казала на Ивчо, че няма такъв психопат. Абе, Денка. Петренко, ставай бе! Аз съм му характер. Ставай бе, Петренко! Ставай бе! Душички! Алекс! После ще запушим. Спокойно. Ставай бе! Ставай, че трябва да тръгваме бе, брат! Аре бе, Петренко! Ще го давиш, бе. Гледай го бе, той пати не покиста бе, брат! Аз сериозно и там да Петренко, ставай бе! Много се сега. Петренко! Петренко, ставай бе! Гледа, гледа. Ставай бе! Само си върти главата на работа. Ставай, ти кам бе! Аре бе! Ставай, Петренко! Ето го, останала. Ей, този път, брат, у нас не можах да го събуда така с козата. Виж, бутав чашата. Леко, леко, леко. Ей, Алекс, не ставай толкова.